Бао, бао. Тати. Как бабо? Тати? Тати. Где кученцето? Деди. Деди, бабо, деди. Деди. Тати. Не тати, деди. Тати. Деди, бабо, деди. Папи. Папи. Папи ли? А? На испански папи е тати. Папи. Виолетка разправяше внука и Николас. Къде Виолетка, кога я виждахме пред супер? Боянче, Лятото някъде. какво маме? Преди това беше. Боянче, много си сладичък. Много време и маминко. си спане. Тя е ходила. Боянче. Соня. Пи се. Маме.